Здравейте, приятели, аз съм Дан и е много странно да влогваш с лява ръка. Контузих си рамото, 23-та, станаха много неща, които ги няма на камерата. Тук така ще има светлина. Наскоро почнах да забелязвам колко всъщност некомфортно дълга ми е брадата. Също спрях да си оправям косата и почнах да ходя доста с естествена коса, което пък с тази брада изглежда сякаш съм кошар. На браснар съм след половин час, така че нека да отиваме. Лично си брадата, искам да я скъса. В смисъл... Горе-долу така. Ще изчистим, но цяло. Да, като си я правя, тя ще идва леко напред. Много странно ми. Нали след 2 седмици пак ще доведа пък, трябваше да променям. Ти се забавляваш обаче. Добре. О, да, брат, да. Знам, че много ти харесва. Изглежда толкова нормален и обикновен. Съседно се казвам норм. Нищо повече. Нищо повече. Аз ще се кача след 1 минута. И като отворя, си затвори очи. Или знаеш какво, отиди в кухнята просто. Знам, че ме снимаш, ама искам да те го знам. Ще порасна, нали? Приятели, минаха няколко дни и честно почвам доста да харесвам визията, макар все още не ми е доста странно, определено ми е доста по-удобно и доста ми харесва. Сега, искам да кажа малко повече за слона в стаята, който в случая съм аз, тъй като април месец, както споменах в началото на видеото, се контузих. Контузията беше по време на тренировка, не беше абсолютно нищо, кой знае какво, просто грешно изпълнение и беше тук на рамото, след което юни месец беше по-сериозната контузия, когато се пребих в най-буквалния смисъл, държах камера в ръка и паднах и при падането се ударих ето тук, на лакътя и когато падах, рамото ми влезе навътре към трапеца и тъй като държах камера и се стараех да не счупя камерата, си повредих рамото. Реално не знам точно как се е случило, това в момента няма особено значение, обаче днес беше първата ми тренировка, първата ми всъщност адекватна тренировка от юни месец насам и се чувствам изключително удовлетворен. Едно такова продуктивно приятно ми е. Имам усещането за задоволеност в мен, което ми липсваше от страшно много време. Най-малкото лекото напомпване, мускулната треска, която утре ще имам, тъй като все пак не съм тренирал толкова много време. Ходих по доста лекари, навсякъде ми казваха нещо различно, накрая се оказва, че е някакъв нерв и в момента просто ще тренирам и ще видим докъде ще стигнат нещата. Тренираме много внимателно с Калата, който ми е треньор и се надяваме до 2-3 месеца да мога отново да тренирам. Целта ми този път ще бъде да стане колкото може по-бавно и плавно, тъй като 22 година отслабнах от 135 кг до 75 кг. Стана доста бързо, началото на годината бях 135, края на годината 75. И това ми повлия зле след това. Когато почнах да бълквам, тъй като на 75 се чувствах твърде слаб, не го усещах здравословно. Да, бях в добра форма, да, чувствах се добре, но
зад това седяха много фастове, много часове глад, много дни глад всъщност и усещането не е приятно, въпреки че е ефективно. Сега ми се иска по-скоро да изградя една здравословна рутина, обвързваща тренировки и хранене, заедно с движение навън, която да мога да следвам в ежедневието си, заедно с работата. Тъй като 22-а, доста бях намалил работата в един момент, за да мога да тренирам почти ежедневно и тренировките 22-а като цяло ми бяха основния фокус. Не искам в момента да бъда основен фокус, защото стане ли ми основен фокус, в първи момент, в който дойде нов фокус, стария изчезва. Докато ако успея да го превърна в рутина, в нещо, което да седи на бекграунд и да стане нов дефолт, ще мога по-лесно да се придържам към него, което е моята цел. 23-та бях поел в една посока, която сега като се върна назад всъщност не беше правилна, която е именно личностно развитие, здраве и то беше по-скоро опит за документиране на моето пътуване, отколкото да искам да го предам на някой друг. То, нали, и двете са взаимно свързани, но начинът по който го правих не се получаваше, тъй като аз самия бях нов в това. И все още съм нов в това. Предпочитам да запазя канала си за това, което е и от време на време дали в някой влог или в някое друго видео да спомена нещо, отколкото изцяло да преобразявам темата на канала си. 24-та съм си поставил за цел да качвам поне по 2 видеа на месец, което смятам за доста реалистично, тъй като ако кажа 4 видеа, ще се изхвърля. 2019, като бях на 16, успявах да качвам всяка седмица. Тогава успях да кача 48 видеа от началото до края на годината, което в момента просто няма как да стане, защото вече не съм на 16 и нямам това време. А искам да правя видеа, затова просто ще правя малко по-семпли видеа, които да носят същото съдържание, което биха и по принцип. Преди Mac-а ми беше в студиото, а вкъщи имах само стария ми Windows компютър, на който можех само да пиша сценарии, понеже видеокартата се развали. Сега Mac-а ми е вкъщи и мога да снимам повече туториали, обаче без камера, тъй като факта, че камерата в момента е тук е изключение, обикновено не нося камери към вкъщи и за да снимам и камера и екран, трябва да отида в студиото, да си снимам по сценарии, да дойда вкъщи и след това да записвам, което е доста сложно. Направя го с видеото за риловете и процесът беше изключително мъчителен. Предпочитам да направя 4 туториала без камера, отколкото един туториал с камера. Пишете ми вие какво предпочитате долу в коментарите, аз смятам, че повече туториали ще бъде по-добре. На последно място, но не и по важност, членствата в канала вече са 3. За 1 лев, за 5 лева и за 10 лева. Като между тях на този етап няма абсолютно никаква разлика. Идеята е видеята да бъдат достъпни до абсолютно всички, затова членствата започват от 1 лев, но ако смятате, че видеята ви носят повече стойност и са ви полезни, може да подкрепите канала ми с малко повече. Всяко ново видео ще бъде качвано само за членове и седмица по-късно споделяно публично. Огромно благодаря на 34-мата души, които вече са членове на канала. Колкото повече членове се събират, толкова повече мога да се отдам на правенето на видеа. По този начин, като станете член, вие ми показвате, че от това да правя видеа има смисъл. Разбира се, има и втори начин, по който може да ме подкрепите и това е като ползвате промокода ми в Dynafos DASIMOV2024. За тези от вас, които ми пишат, че не могат да ползват кода, тъй като продукта вече е намален, имайте предвид, че дори да не ви дава допълнителна отстъпка, само присъствието на кода в поръчката помага на канала. Това беше от видеото, приятели, просто един апдейт като за началото на 24-та. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте, абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао!